Тежка загуба за отбора. Как видят иначе? Много тежка загуба. Въобще не очаквахме с оглед на показаното първото по време. Равностоен матч. Това неприятно време за игра. И след първия гол, не знам, защото така се получи, елементарни грешки, даже можеше накрая и по-голяма да бъде разликата. Трябва да се промени това нещо и мисля, че ще успеем за напред. Все пак сме напълно нов отбор. Играли сме няколко момчета заедно, но като цяло отбор е нов и трябва да се работим още. Имаме много да работим. Какво място ще гони Локомотив през този сезон? Нямаме поставени цели. Нека да се сработи отбора. Аз събрани са добри футболисти. Съм сигурен, че нещата се получат. Лош старт, но мисля, че за напред се получат нещата. Сега по-спокойна ли обстановката? Ново ръководство? Вече всичко нормално ли е в Локомотив? Абсолютно всичко е нормално, спокойно. Май това спокойствие малко явно ни пречи. И пак казвам, събрани сме много добри футболисти и съм сигурен, че нещата се получат.